е политологът Мариан Карагьозов от Института по балканистика при БАН. Той е експерт по Турция, също така бивш кореспондент на БНР в страната. Ще говорим за Турция, икономика, политика в контекста на войната и пречките, които Анкара евентуално ще създаде за Швеция и Финландия в НАТО. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Благодаря, че сте тук. За мен е удоволствие. Как гледате на това, пазарлък ли е или е реална пречка от страна на Анкара към скандинавските страни за НАТО? Помалко и от двете, защото опасенията на Турция, свързани с дейността на тези организации, които тя счита за терористични, говорим за кюрдски и прогюленистки организации, са абсолютно реални. Турският политически истаблишмент наистина смята, че това са заплахи за националната сигурност на страната. Така че в момента на встъпване на Швеция и Финландия в НАТО е удобен момент този въпрос да се постави. Защото ти организации, нали, близки до ПКК и също това, което най-много им боде очите, е някакъв клон на ПКК, който в Сирия действа, сирийски. Те наистина са подкрепени от Швеция и от Финландия. Става въпрос за една организация, която има две крила, военно и политическо в Сирия. Това са небезизвестните отряди за народна защита, ЯПГ, които се бореха срещу Ислямска държава. На терен те бяха едни от най-боеспособните части. Те кюрди ли са? Предимно кюрди, да. Кюрди. И съответно Съединените щати и други европейски държави им доставяха големи количества оръжие за борбата срещу Ислямска държава. Турция обаче се оплаква, че големи части от това оръжие попадат на територията на Турция и се използват от ПКК, от Кюрдската работническа партия, за атаки срещу турски войни и срещу турски цели. И как очаквате да се развият събитията по отношение на НАТО? Там излезе един списък с десетина искания на Анкара, за да не слага вето. Исканията са доста широки, включват не само признаване на ЕПГ, например, за терористична организация, но и публично страните да осъдят нейните действия, екстрадиции на членове на ПКК и на организацията на Гюлен, които са намерили убежище в северните страни, закриване на всички организации, които Турция счита за терористични и действат на тяхна територия, закриване на банкови сметки, прекратяване на възможностите чрез НПО-та да се развива някаква дейност. Което, между другото, не е лесно да стане в страни като Швеция и Финландия. Не е лесно да стане, още повече, че първо тези страни могат да отговорят, че екстрадицията е юридически въпрос, а не политически. Въпрос, който съответните съдилища решават, а не е въпрос на политическо решение. На следващо място, ако една организация не е обявена за терористична или съответните служби за сигурност не са доказали връзки с тероризъм, подкрепа за тероризъм, няма на каква основа да бъде забранено едно НПО да функционира. И реакцията, поне това, което виждам, аз ще прочита някои реакции на шведски и финландски политици, са доста така остри, тъй като става въпрос за една дълбоко вкоренена политическа култура в тези общества. Знаем, че те са много толерантни при тях приемането на бежанци. Разликата между истинската демокрация и по-скоро авторитарните режими. Всъщност някои от представители на либералната партия в Швеция, Йохан Персон или Першон, заяви, че всъщност става въпрос за един авторитарен режим, който шантажира Швеция. Представител на шведската либерална партия по отбранителната политика смята, че не трябва да се правят отстъпки по въпроса за вдигане на оръжейното ембарго, наложено на Турция. Съответно пък турският посланник в Швеция, Емре Юнт, заяви, че ние сме отчели евентуално влошаване на отношенията с съответните страни. Тоест, той демонстрира така една... Въпреки това, ние сме склонни да приемем тези последици, защото за нас, както казахме, залога са много високи национални... въпрос за национална сигурност. Или, както има една известна шега, ако в дипломацията, ако не си на масата на преговорите, си част от менюто. И това е един турски политолог неотдавна заяви, че всъщност в момента Турция е
част, член от НАТО, втората най-голяма армия, и по тази причина тя има възможност да постави своите искания. И как ще се развие това според вас? Първо, очевидно е, че западните страни имат по-широко поле за маневриране в сравнение с Турция, тъй като има една консолидация, че Швеция и НАТО и Финландия трябва да бъдат приети в НАТО. В този смисъл може да се очаква, че вероятно натиска срещу Турция да се направят определени отстъпки ще се засилва. Същевременно има един голям риск, за който мисля, че не се говори много. Допреди месец за турското общество въпроса дали Швеция и Финландия ще бъдат членове на НАТО не беше голяма работа. В момента с все по засилващата се дискусия с примерите, които турски медии дават за действия на нелегални от гледна точка на Турция организации в тези страни, турското обществено мнение като че ли започва да се втвърдява в посока против, което съответно намалява възможностите за постигане на компромис. Но аз мисля, че все пак такъв ще се стигне. Добре, да е реалистично погледнато, когато една страна стане член на НАТО, това предполага уеднаквяване на някакви стандарти в службите за сигурност, предполага повишено ниво на интеграция на работата на тия служби и предполага съответно по-голяма възможност на друга страна членка на НАТО да влияе на контрола върху такива организации. Ако Турция наистина смята, че това са терористи, ще имат по-добър контрол върху тях, ако въпросните страни станат членки на НАТО. Трябва да убедим в това Турция, не Швеция и Финландия. Но те не са много убедени към днешна дата. Те не изглеждат много убедени, да. Освен това, доколкото съди от историята, без да съм специалист по шведска или по финландска политика, Швеция през студената война е изградила едни много-много сериозни служби за сигурност, които поради това, че Съветския съюз е сравнително недалечна страна и така нататък, са работили доста безкомпромисно, включително и в художествената литература. Нали, има нашумели романи на шведски автори. Ако ги прочетем, там ще видим отглас от това. Така че аз мисля, че шведските служби вероятно следят тези хора. Въпросът е, че съответно те не извършват терористична дейност на шведска територия. Добре, големия въпрос е, Ердоган прави това, което прави, защото смята, че това е национален интерес на Турция, или отчасти и за да угоди на Москва? Това не мога да кажа, но руските анализатори бяха категорични, че финландската армия в размер на 18 000 души едва ли представлява сериозна нова заплаха за Русия. Швеция общо ето винаги е била, макар и неутрална, винаги никога не е била част от руска сфера на влияние, винаги е била доста антируски настроена в студената война. Шведски и руски подводници са се преследвали в тези едни брачни студени такива заливи, нали, на северните морета. Така че реално за Русия, казват някои руски експерти, като Кирил Симеонов, това едва ли е голяма новина, че едни де-факто прозападни държави станаха и де-юре такива. Мисля, че Турция не би рискувала за да бъде този, който вади от огъня чужди картофи. Турция гледа и изследва националните си интереси, така че не смятам, че Москва е основно тази, която стои зад турската мотивация. Търпи ли развитие турската позиция по руската война в Украина? Турция е един от посредниците в войната. Опитваше се да играе тази роля. Знаем голямата чувствителност на турското политическо ръководство и на президент Ердоган лично по въпроса за кримските татари. Също така с Украина ги свързваха много тесни връзки във военната сфера. Голям брой украински туристи, които посещават... Байрактарите, които Турция доставяше на Украина. Но, освен това, военни кораби, украинските фирми, които имат много добра експертиза, наследена още от съветско време по конструирането на двигатели, помагаха за турската военна програма. Съответно пък Русия, голям пазар,
голям приток от руски туристи, източник на... И Турция го заявява това достатъчно ясно и открито и съвсем категорично. Ние нямаме намерение да се откажем от руския нефт и газ. Те са жизнено важни за Турция. Турция практически е принудена да закупува почти всички необходим и природен газ и нефт от чужбина. Така че наистина страната имаше и тежеста, и връзките с съответните и с Украина, и с Киев, и с Москва, така че да бъде един посредник в тази ситуация. Как се държи Турция, когато България помоли за помощ и за изграждане на съответна инфраструктура, за да можем да вкарваме енергоносители през Турция тук у нас? Това би било, мисля, в взаимен интерес, така че не смятам, че би имало някакви особени пречки. Това ще повиши ролята на Турция като доставчик на енергоносители за България и за Европейския съюз. Турция същевременно ще продължи да развива партньорството си в енергийната сфера с Русия. Да напомним не само газопроводите, тръбопроводите, да напомним и проекта АККУЮ, първата турска атомна централа реално се строи от Росатом. Така че Турция се опитва да играе една роля, в която балансира между различните полюси и така, в този баланс максимално добре защитава своите национални интереси. Какво се случва с турската икономика към днешна дата? Говорихме за слабата лира, за едноличните решения, които Ердоган взима по отношение на лихвите. Нали? Той беше взел на ръчно управление Турската централна банка. Без значение кой я управлява, Ердоган взимаше решенията за лихвите. И турската лира през миналата година беше една от най-слабо представящите се валути в света. Много българи отидоха и взеха одрин на абордаж, за да си купуват разни неща. И това, мисля, се случва и до ден днешен. Но каква е ситуацията сега, да, в икономиката? Добре, общо взето мисля, че така почти целият конспект по Турция прегледахме. Дойдохме и до икономиката. Инфлацията остава голям проблем. Инфлацията се напомпва от високите цени на енергоизточниците, на хранителните продукти. 83 милиона е населението на Турция в момента. Страната не е в състояние да осигури количествата пшеница и зърно като цяло за необходими за това население. Така че Украина и Русия са два от големите износители към Турция. Между другото, повечето хора смятат, нали, че Русия купува турски домати, което е така, но обемите на турските домати са много по-малки от обема на зърното от Русия, което отива и царевица, които отиват в Турция. Така че икономиката продължава да е изправена пред сериозни проблеми. Особено виждаме сега, че Федералния резерв на Съединените щати предприе друг тип политика, след като в COVID така стимулираше повече свободни пари да циркулират в икономиката. Сега в момента виждаме, че има друг тип политика. Да, и увеличаване на лихвите. И увеличаване на лихвите, което съответно изправя и Турция пред въпроса дали и кога да започне да увеличава лихвите, защото в момента разликата между инфлацията и основния лихвен процент е голяма, т.е. реално има отрицателни лихви. Турция смята, че може да се опита да използва един, да го наречем, азиатски или китайски модел, при който относително по-слабата лира ще доведе до по-голям бум на експорта. Прехвърлянето поради COVID на някои вериги от доставки от Азия към по-близо до Европа доста облагодетелства Турция. Може би Турция ще бъде една от малкото страни, които освен негативи от руско-украинския конфликт, войната в Украина, ще имат и позитиви, доколкото руски банкови карти се приемат в Турция, доколкото Турция не затвори въздушното си пространство за Русия, и се очаква, че руски туристи, които са избирали други европейски страни, които затвориха въздушното пространство, сега ще отидат в Турция, а турски фирми ще могат да заменят специално в сектори като текстил, като потребителски стоки, западни компании, които се изтеглиха от руския пазар. Да. Кога са изборите?
До година, 2023, е 100 годишният от основаването на Турската република, така че изборите са натоварени с огромна и политическа, и емоционална, и идеологическа стойност. Така че, тъй като управляващите са подготвили огромен набор проекти в индустрията, в военното развитие, в външната политика, в икономиката на страната, таргети, които трябва да бъдат постигнати за 2023 година. И ще бъде много интересно да наблюдаваме кое от всички тези заложени цели ще се постигне и кое няма. Така че... Още ли държат на този проект за нов канал през Истанбул? За момента... Истанбул канал се казва. Канал Истанбул, да. За момента изглежда, че вървят процедурите. Какъв грандиозен проект? Грандиозен. Опозицията има много сериозни резерви към този канал. Първо, екологичен, и второ, смята, че защо някой би преминавал през един платен канал, след като преминаването през Босфора е безплатно, само се плащат определени такси за поддръжка на фарове, на радари. Така че опозицията поставя под голям въпрос, както казахме, и екологичните, и финансовите измерения, но властите смятат, че край канала трябва да бъдат построени жилищни комплекси, цял нов като сателитен град, който ще има, нали, жилищни зони, молове, паркове и така нататък. Така че това е огромен инвестиционен проект. Редица строителни фирми с, меко казано, голям интерес очакват това да се случи. Въпросът да има откъде се вземат парите, нали, за такова нещо. Да. Защото при тая лира... Европейски банки проучват така нареченото feasibility, икономическата обоснованост на проекта, и за момента изглеждат резервирани за отпускането на кредити, но нека не забравяме, че Турция все пак е една солидна икономика, и ако това е национален проект, на който се отдаде политически приоритет, вероятно финансиране може да бъде намерено от домашни източници. Сега големия въпрос е какво ще стане на тези избори до година. Има ли шанс Ердоган да не спечели? Има голям шанс да спечели, всъщност. Опозицията е обединена, но това са няколко партии, така че всеки най-малък разкол между тях би могъл да потопи общата им лодка. На следващото място изглежда, че повечето опозиционни кандидати нямат добри шансове на първи тур срещу Ердоган. Изглежда, че лидера на Народно-републиканската, която е основната опозиционна партия, е твърдо решен да се бори срещу Ердоган. Съответно, той е пък един от политиците, които не се радват на толкова висок рейтинг. Смята се, че кмета на Анкара, който е от опозицията, има шансове срещу Ердоган, така че има доста неизвестни. Възможно е да има и някакви неочаквани резултати, не от типа на Ердоган да загуби парламентарното мнозинство, но да спечели президентството. При положение, че президента е супер силната фигура в турската политика, то тогава загубата на парламентарно мнозинство би била поносима. Така че много е интересно, и освен това една от опозиционните партии заяви, че ще се яви самостоятелно, което се смята, че подронва шансовете на опозиционния алианс като цяло. Партията Дева на Али Бабаджан, бившия финансов министър и вице-премьер, който отговаряше за икономиката по времето на Ердоган. Така че има цяла година до изборите. Инфлацията, икономическото положение може да повлияят на тях. Съответно, пък ако Ердоган изведе страната от кризата, породена от войната в Украйна, като една страна с утвърден дипломатически авторитет, с относително не много големи икономически загуби, това пък би могло да стимулира, да стабилизира неговите позиции. Така че нощта е бременна, както се казва. Има различни варианти за сценарии за развитие, и общо взето немалко време до самите избори. Я ми кажете, как ви се виждат българо-турските отношения напоследък? Нещо ново има ли? Кои са така основните точки допирни, които имаме? Освен, че сме съседи, разбира се.
Както казват турците, не купувай къща, купувай съсед. Това е една турска поговорка, че съседите са много важни. В твита, с който Турското външно министерство поздрави България за 3 март за националния ни празник, ми направи впечатление една цифра. Според данните на Турското външно министерство, над 1 милион и 200 хиляди тира са преминали през миналата година в двете посоки през България и Турция. Значи целият турски стокооборот към Западна Европа минава през нас. Съответно пък и нали, Европа е водещ търговски партньор на Турция. Всичките тези немски машини обратно също. Така че това осигурява една висока приемственост на българо-турските отношения. Те са в една така стабилна фаза. Няма някакви нерешени остри конфликтни въпроси, които да пречат на това икономическо сътрудничество да се развива. Добре, благодаря много за анализа. Пазете се, бъдете здрав. Благодаря ви. Мариан Карагьозов, гост в студиото на Свете Бизнес.